Сиема Плюс представя серийния анимационен филм «Седрик». Здравей, Седрик! Довиждане, Седрик! Здравей, дребосък! Режисьор Франк Буржерон. Животът е страхотен, когато си на 8 години. Не ревнувам, само че... Седрик, съзнаваш ли, че седим на тази пейка цял час? Може да се разходим в града, да видим какво дават в кината и да идем на сутрешна прожекция. А Чен, какво ще стане с нея? Не мога да я оставя просто така. Защо не? Защо не ли? Ти луд ли си? Защото щом се махна и всички ще довтасат. Кой ще довтаса? Роналд, Джонатан, Марк, Стивън и Николас. Всичките се навъртат около нея и само чакат сгоден случай. Дори и ти. Откъде да знам, че и ти... 300 дяволи, Седрик, ти си луд от ревност. Кой, аз ли? Сигурно се шегуваш. Никакъв случай. Отказвам. Този Крищен е такъв глупак. Глупак е, но не е сляп. Ами ако е прав? Думите му ме накараха да се замисля. Ама, че ужасен ден. Клиентите полудяха. Мери Роуз, няма да повярваш. Мери Роуз? Мери Роуз? Тя излезе. Излезе ли? Къде? Сигурно няма да се забави. Смяташе да прекара следобеда с онзи симпатичен русокос и синеок младеж. Чудесно! Ама чакай да ти обясня. Достатъчно ми каза. Не искам повече подробности. И естествено, вечерята не е готова. Страхотно си възпитал дъщеря си. По дяволите! Къде е този тиган? Слон в стъкларски магазин. Да му се... Сега пък консервата. Ако се успокоиш малко и... Аз съм спокоен, а ти си гледай работата. Здравейте, прибрах се. Скъпи, няма да познаеш какво правих днес след обед. Цял след обед гледах бебето на Елен и Хари. Само да го видиш. Очарователно, русокосо и синеоко дете. Но сигурно татко вече ти е разказал подробностите. Да, разказах му горе-долу. Какво е станало тук? Ами, аз реших да направя вечеря, скъпа. Но си направил някакъв ужас. Опитах се, скъпа. Няма нищо, момчето ми. Малка сцена на ревност. Не е ли сериозно? Този път не е дребосък. Но понякога е опасно. Какво точно е ревността, дядо? Ревността. Ревността е... сложно нещо. На следващия ден дядо ми обясни всичко. Тук трябва да се внимава, дядо. Този лебед може да те нападне, ако доближиш езерото. А да си се запитвал защо?
Виж. Винаги е така. Когато женската мъти яйцата си, мъжкият става агресивен. Не можем да го съдим. Все пак той пази гнездото. Това е същността на ревността. Значи и вчера татко се опитваше да опази гнездото си? Да, нещо такова, дребосък. Но естествено можеше да си спести тези ядове, ако ме беше изслушал. А защо не те слуша? Беше глух и сляп от ревност. И ако не внимаваш, това може да бъде много опасно. Знам какво говоря, дребосък. Послушай ме. Разбрах всичко. Дядо беше прав. Трябва да внимаваш. А и на другия ден щях да получа много добър урок. Познай кой е. Фил? Искаш ли да отидем на кино? Познай кой е. Николас? Кристофър? Джо? Стивън? Марвин? Патрик? О, това си бил ти, Седрик. О, мръзна ми! Направо се съсипваш с тази ревност, Седрик. Ако продължаваш така, всичките ти приятели ще те изостават. Аз също. Чен заплаши да ме изостави. Това беше сериозно. Трябваше да направя нещо. Здравей, Чен! Здравей, Седрик. Трябва да ти съобщя нещо. Реших, че от днес нататък няма повече да ревнувам. Обещаваш ли? Да, взех решение. Можеш да говориш с когото си искаш. Това е въпрос на лична свобода. Много се радвам да го чуя, Седрик. Здравей, Седрик. Здрасти, Чан. Чантата ти е страхотна. Цветът много те отива. Вярно е. Къде отиваш тази голяма чанта? В спортната зала ли? Сигурен ли си, че няма да се ядосаш? Отивам да карам кънки с Николас. Двамата ще правим представление по фигурно парзалене. Упражняваме се от няколко седмици. Това е чудесно. Надявам се да имам възможност да дойда да ви гледам. Така ли? Значи си сигурен, че никога вече няма да ревнуваш? Фантастично! Крищан, чули? Николас и Чен ще представят заедно един танц на фигурно парзалене. Чен? С Николас? Да. Ще танцуват заедно на леда като по телевизията. Ще бъде много хубаво. И Седрик пожела да отиде. Седрик! Седрик ли каза? Почакай! Трябва да предотвратя това, защото ще стане страшно. Не! Не, Седрик! Добре ли си, Николас? Твърдите ми решения доказаха стойността си. Аз бях победил зеленоокото чудовище. След като покорих ревността, двамата с Чен отидохме да посетим горкия Николас. Той имаше някои дребни проблеми с зъбите. Но какво пък? Баща му имаше достатъчно пари, за да плати за нов кучешки зъб. Почти същият като онзи, който сгуби. Благодаря много, мило, но... Настоявам, моля те. Вземи си един карамел. Всичко вървеше по план. Не можех да знам, че тази болест може да повтаря. Да, сега.
Да излезем на кънки? Защо не? Но сега не е удобно. Обещах на Николас да отиде в парка. Горкият не се излезе от болницата. Седрик! Седрик! Добре ли се чувстваш? Да не си изморен, Николас? Джен! Здравей, Николас, каква неочаквана радост. Но Седрик... Добрият ми приятел Николас най-после излезе. Не мога да пропусна да го поздравя. Впечатлена съм. Много мило от твоя страна, Седрик. И за да го отпразнуваме с че, решихме да хапнем сладолет. Чудесна идея. Нека аз да почерпя. В никакъв случай. Настоявам. Какъв да взема? За мен малинов. За мен смесен. За теб малинов, Чен. Благодаря, Седрик. Смесен. Този е за мен. Добре дошъл у дома, Ник. Седрик! Как не те е срам? Камъчета в сладоледа? Стига, Чен! Защо си мислиш, че аз съм го направил? Каква физиономия направи Николас, като захапа камъка? Вярно, че напълно загубих възхищението, което бях спечелил, но както казва дядо, човек си е такъв какъвто си е и не се променя. Да си призная, животът е страхотен, когато си на 8. Гледахте? Не ревнувам, само че... епизод от серийния анимационен филм «Седрик», представен от Диема Плюс. Ролите озвучиха артистите: Даниела Йорданова, Венета Зюмбюлева, Ани Василева, Петър Чернев, Николай Николов. Преводач Даниела Славчева. Тон режисьор Тони Тодоров.